Здравейте! Аз съм Ани Озунова и съм треньор по хранене. Майка съм на две прекрасни момичета, на 3 години и на 1 годинка. От 3 години и половина партнирам с компания Herbalife. Моята цел е да помагам на хората да имат по-добър, здравословен и балансиран начин на живот, изграждайки правилни хранителни навици. Самата аз имам изграден личен резултат. Свалих много килограми след моята първа и втора бременност. Това беше причината да се обучавам в тази област. Сега имам възможността да работя откъдето поискам, да се грижа за своето семейство и в същото време да пътувам. Знам, че много от вас са опитвали различни неща, но без резултат. Ако искате да постигнете трайни резултати, без глад и без лишения, в подкрепяща среда, с много интересни и нови хора, без значение от коя точка на света се намирате, можете да се запишете за моя маратон "Влез във форма с мен", Ани Озунова. Ако обаче все още не сте готови да направите тази крачка, запазете час за своята безплатна онлайн консултация. Там ще разгледаме какво е вашето количество вода необходимо на тялото ви, какъв е вашият храноден, как се храните, от какво имате нужда и най-вече как да постигнете вашият мечтан резултат. Заедно с мен, без глад и без лишения.